Ето това е поляната в Берковица, за която ти говорих. 20 декара е в идеалния център на града. На 50 метра от гарата, на 50 метра от автогарата, на 20 метра е градския плувен басейн. Сега съм под дърветата в сянката, където едно време правихме палатковия лагер за рок фестивалите. А там горе се вижда сцената ми, покрита с метален покрив. Лицето е 14 метра, висока е 5-6, като се опъне отпред едно платно, става идеален екран, който се вижда от цялата поляна. Излизам оценката сега, за да ти покажа самата поляна. От центъра на града тая поляна е на 100 метра 200. Ето. На цялото това място могат да лежат зрителите и да гледат кино. По-хубаво от това място няма. Вляво от сцената, под оная кооперация отзад, е трафопост, от който си захранваме рок фестивалите. От него може да се вземе ток до сцената с 10 на метра. И това е. Тук пред сцената може да се наредат 5-6 реда столове. Тя, понеже е дигната на високо, няма да пречи на хората отзад да гледат. Останалите зрители могат да лежат по земята, в тревата, да пушат, да пият, да се чукат, да се забавляват с гледане на кино. Тук е един хубав орех, и още един орех, и още един орех, сенки. Това е моите предложения за провеждането на прожекциите, място за провеждане на прожекциите. Оттатък зад тия дървета е болницата, през улицата. Сцената, какво друго да кажем за нея? Нищо, удобна е. Има от страна уши за слагане на колони. 2 панела съм сложил, за да стоят колоните наравно и да не заемат от сцената. Друго. Чакай да идва на самата сцена, за да видиш надолу цялата поляна. И таки ушите за колоните. Тук редиме бая колони, на вас не са и необходими толкова. Сцената си от панели. Това отзад е мястото на бърбаниста. Това е надолу. Всичко това е киносалон. По-хубаво място няма това. Тук съм събирал 7000 човека на концерт на Експлойт 2005 година. По този път нататък лети до червената кола, на 20 метра е градския басейн плувен, който ще работи в тия дни. Има и кръчма. И толкова за тази поляна. Рекламен материал за Берковица общината няма във видео вариант, поради което няма да го пръщам. Ще ти пратя после един линк да видиш хотела, който ти предлагаме. Чао за сега.